Значи, Дани, какво мисля за теб? Че си малкото мъжле, много си ти малкия Данчо. Да му пратя ли много поздрави от тебе? Много поздрави от Християна и мъж Данчо. А, и че много те обича, каза Християна. И аз още повече те обичам, защото съм и мъжа. Че си пекан, миниатюрен и сладък, и красив и Християна каза, че ще остави без бузи, като те види. И пак трябва да излезем, тъй там каква се бяхме, тези деца бяхме събрали. Ма ви вече не искате вяра, вярно. Ти си човек на място, споделям ти всичко, нали, да. И какво друго да ти кажа? Че много ми писна от тези видео отговори, хора, моля ви се спрете. Защото това ще ми е сигурно последния видео отговор. Както и да е. Много си те обича. И Християната обича, нали така, Християна? Да, обичатам. Трябва да излезем. И какво друго да ти кажа? Вече станаха минута и 20, аз имам още 14 минути. О, боже. О, не, базикам се, няма да ти говоря толкова много. Че обичам те, това е най-важното и си, да, най-важното е, че те обичам. И те обичам.